Здравейте отново! Последните години Пловдив претърпява сериозно строителство. За съжаление, градската управа трудно отговаря инфраструктурно на всичко това, което се случва. И доста инвеститори страдат. Града като цяло страда. В последно време обаче ми прави впечатление, че са се взели с ръце и имат доста проекти, които се реализират в града. И днес ще ви разкажа за 4 проекта, които в следващите 5-6 години ще бъдат реализирани, ще бъдат приключени и много сериозно ще повлияят върху цените на недвижимите имоти в съответните райони. На първо място, това е продължението на булевард Санкт-Петербург покрай Тракия до околовръстното шосе и пътя за Ягодово. Там зад Кауфланда има един огромен терен, който седи празен, незастроен. Хората, които живеят в онази част на Тракия, обикалят през самия квартал, за да стигнат до центъра. Този пробив много сериозно ще отпуши цялата тази местност. И там в момента има 2 строителни обекта, които се развиват. Очаквам да има още повече строителни обекти, които да се развият там. Доколкото знам, там ще бъде новата сграда на математическата гимназия. Така че онзи квартал там е един от бъдещите модерни квартали на града. Дано да го направят смислено, дано да го направят с подходяща инфраструктура, така че да бъде лесно и да бъде удобно на бъдещите жители, които или по Цариградско шосе, или през Санкт-Петербург много бързо ще имат възможност да стигнат до центъра. Нещо, за което малко се говори, твърде малко се говори, това е новите полети на летище Пловдив. Не знам дали знаете, има полети, вече ще има полети до Милано и до Братислава. От до година планират летище Пловдив да го развият с още до 8 дестинации, доколкото знам да стане. Това в един весел момент ще стане изключително интересно, защото страшно много хора, имат ли такава бърза транспортна свързаност до Централна Европа, ще предпочитат да се преместят в Пловдив. По-ниските са данъците, по-ефтин е начинът на живот. Ако те работят някъде онлайн и лесно могат да се приберат, ако нещо стане, защо да не го предпочитат? Когато беше 2019 година столицата на културата, имахме много такива случаи. Тогава имаше доста полети и до Италия, до Германия, до Англия и раздвижи са ситуацията. Очаквам, ако наистина летище Пловдив гръмне, да нарасне трафика към града. Това ще отпуши нови зони там, карго зони, ще отпуши нови хотели, ще отпуши нови Airbnb апартаменти, които да се дават на вечеринки и много хора ще дойдат и да разгледат в Пловдив, може и да дойдат и да се преместят в Пловдив. Нещо, което аз чакам от много луни и съм много доволен, че най-накрая го одобриха, макар че то според мен най-бавно ще стане разширението на околовръстното шосе. Родопската река, много проекти се настроиха, много къщи се настроиха и изведнъж почна да стана задръствано. Изведнъж хората, отивайки в Марково или в Белащица, например, много трудно стигат до града. Един такъв инфраструктурен голям проект ще подобри начина и скоростта на придвижване до и извън града, ще намалее трафика, ще стане както София. Предполагам сте виждали по София, след околовръстното си стана една зона. От страната от към Витоша има страшно много проекти, хората там живеят, минават по околовръстното и отиват на различните места в града, много бързо става. Така че това за мен е един топ проект. По самото околовръстно ще се народят много и производства, и складови бази, и магазини, и търговски центрове. И също така ще има и доста комплекси, които ще се появят жилищни и в Марково, и в Белащица. И така ще се разшири географията на града. На последно място бих желал да ви споделя един проект, който е малко известен. Той е по улица Петър Денеков. Най-вероятно никой от вас не я знае. Пробива на Централна гара, като свържейки Чук Париж с центъра на града и няма да се налага да се обикаля около Кючука и човек да пътува
по Христо Ботев или през надлез Родопи, ако има директна връзка, там има една уличка, която се казва Петър Денеков. Тя е точно зад линиите. Целият оня квартал е предвиден да бъде съборен и всичко да бъде направено наново. С основно офисни сгради, това е в градоустройството, офисни сгради, най-вероятно и жилищни комплекси. Той е на центъра на града. Вече почнаха по-в края от към Коматевския възел, най-вероятно сте видяли няколко сгради се строят, няколко проекти се строят. Идвайки насам към Централна гара, всичките там паднали, припаднали и изпаднали сградки и складчета малко по малко ще изчезнат и ще се настроят нови модерни сгради. Така че аз лично очаквам светло бъдеще за града. Разраства се, развива се, има индустрия, общината най-накрая почна да си върши работата. Въпреки че трафика е трагичен, ще видите след време, след 5-6 години, нека да им дадем малко време на тия хора, да се случи всичко това нещо. То не става е така, не става хоп и всичко, нали, сме направили пътища, естакади и всичко останало. Нека да мине малко време, ще видите, че след 5-6 години града още по-привлекателен ще стане и ще се отвори и към още повече европейски, да се надяваме, че ще дойдат и институционални инвеститори и ще стане още по-приятно място за живеене. Това е от мен. Ще се видим на 8 октомври от 18 часа, където си говорим както за инфраструктурното развитие на града, така и за други фактори, които ще определят цените на недвижимите имоти в следващите години и най-вече след приемане на еврото.